И му казах, че така се налива. Ами казах, че така се налива вода в мелницата на бар. На кой батко? Как се налива вода в мелницата? Е така. И как се придобива собственост към едно премиум Левски като такова дружество? По-малко, един как работят в света големите корпорации, които изкупуват по-малко? Не искаме. А ти са тия 15%, какво ще решат? Тия 15% ние, феновете на този отбор, защото ти в момента би трябвало сега да си само фен, нали така? Да. Нали така? Да. Въпреки, че те нямаше 5 години никакъв. Аз това не подавам, задавам този въпрос. В момента го правим този разговор за прекарването на Левски достояние на всички, които са събрали тук, нали така? Да. А, така. Да. И тогава те попитах. Да, след като си такъв разказ, защо ти нямаше 5 години в Левски, ти какво ми отговори? Направиха ми интрига. Така ли беше? Не. Така ли беше? Не, бе, качи какво ти отговори. Еми, това ми отговори, направих не, качи какво ти отговори. Ти си голям ербат, ще говориш истината, като си такъв ербат. Не, бе, кажи какво ти отговори. Кажи какво ти отговори. Това ми отговори, че не, направи ли интрига? Не интрига, а ти казах какво са... Аз в момента разговарям с мъжа ви, какво направя. В момента разговарям с мъжа ви, ако желая да разговарям с вас за политика, ще разговаряме с вас, разбирате ли? Да, да ти обясна нещо, аз съм родена на Герена, вие в момента сте на 20 метра от Герена, лице, не аз съм като съпругата на вас. И сте дошла, госпожо Раева, да агитирате лекарите да гласуват за вас. Разбирате ли за какво става въпрос? Моля? Да, вие за това обикарате, за да агитирате лекарите да гласуват за вас. Ние агитираме за Левски. Цял живот го правиме. Цял живот агитираме за Левски. Гласове не ни останаха, нерви не ни останаха, парите си даваме всеки Божи ден. Тези момчета, които живеят в Велико Търново, всеки седмица пътуват до София, за да си дадат последните пари за Левски. Не позволявам ти да ми говориш на мен за Левски и за Левски. Ако обичате да ми говорете на вие, както аз ви разговарям с вас на вие, вие не ме познавате първо какво. Вече вие ме познавате, ще мери добрите си. Аз не ви познавам, но ви виждам по телевизията, знам за какво сте тук, разбирате ли? Така, аз знам вие за какво. За какво съм аз, така? Да говорите срещу мен и семейството ми умишлено. Аз не съм казала нито една дума на тема политика. Аз задавам въпроси и разговарям с господин Наско Сираков. Знаете ли, прекалено плитък сте? Прекалено плитък сте. Слушай да ти кажа. Прекалено плитък си. Зададах ли ти въпрос ти не казваш, за политика, откакто съм тук за политика? Така, а аз зададах ли ви въпрос, откакто съм тук за политика? Попитах ли ви нещо за политика? Вие се включвате в разговор, който аз в момента водя с мъжа ви, господин. Естествено, защото вие лъжите, господин. Дитка, знаете, лъжите. За какво лъжето мъжа ви тук пред вас е, бе? За какво лъжа? Говориме на съслушание пред 30 човека. За какво лъжа? Наско, за какво излагах аз? Кажи нещо, излагах ли аз? Той излага. Аз излагах ли за нещо? Защото жена си ме обвинява, че лъжа. За какво излагах? Слушам те да ми казваш истината. Аз за тебе ти казах защо не идвам на Герена. Аз ти казах защо не идвам на Герена. Аз какво ти казах? Спомняш ли си? Някаква интрига ми били спретнали. Такива думи не си излизали от устата. Аз си казах точно защо съм обиден и не съм ходил на Герена. Така ли? Казах ли ти защо еди кой човек, този човек, кой е говорил от този човек? Казах ли ти защо? Да, бе, каза ми, че интрига. Има... Не, интрига. Е, бе, не интрига. А какво е? Та не е ли интрига? Този човек това казал, он е казал това. Не. Ти си голям мъж, бе, човек. Ти си управи си ти интриги, не можеш ли си ги оправиш? Не интриги, бе. А след като имаш интриги, Наско, аз с тебе бях приятел. Не. Така ли беше? Да. Еми да. Да. Еми, като има приятелство между двама човека, те се търсят да си помагат. Не казах ли ти на тебе си? Еми ти защо не ме потърси да си помогнем, бе, Наско? За кое да ми помогнеш? За интригите, които са ти направили. Те не са интриги, бе. Те не са интриги. Защо ти не ни потърси, като тръгна да сменяваш на треньора Юканович? Ами сега обикаля страната и говориш, че тия, които били с Бекли Петър, били с боксове, ще ли да подарат и така нататък. Това са глупости, разбираш. А не истина. Това е не е истина. А това не е истина. Това не е истина. А не е истина, че взехте 30 000 лева за тази работа. А не е истина това. Това е най-голямата простотия, която говорят. Те го казват. От кой ти вземахме тия 30 000 лева? От кой?
Доведи го тук да каже кой ги даде тетри. Се го казват вашите колеги. Кой го казва? Вашите колеги. Кой го казва? Вашите колеги от Пенкова. И тия, които ми се обадиха 15 минути преди това на ме бъде. Ви са тия хора, бе, Наско, дай да ги видим, бе, човек. Аз съм човек, който знаеш как действа. Има очна ставка. Събираш хората, слагаш ги тук някъде до тебе и казваш, той каза това, той каза това. Тогава се решава всичко. Ние на интриги не вярваме и интриги не правим. Ние говорим винаги нещата пряко, куме, порчи. Разбираш ли за какво става? Вярте ли защо Левски е на това? Това е Левска. Слухте записваме. И днеже знаеме утре, вие госпожо Радовски, какво ще кажете, ние в момента записваме. Ето ги хората, които трябва да питате защо Левски е на това бюджет. От първата минута записвам. Записва по наше желание, госпожо Раева. Какво да крием? Записва по наше желание, защото вие утре ще отидете в някоя телевизия и ще почнете да обяснявате като глупостите на господин Сирако, че някой бил взел 30 000 лева. Кой ги взе тия 30 000 лева, искам аз да разбера кой се облагодетелства. Като ги няма милиони. С 30 000 лева. Къде са? Ами ти си разписал. Ами няма да се доказва тогава, защо плюете. Защо ги плюете? Защото това е истина. Истина е. Ами искаме тази истина. Ви нали записахте? Да. Това разговор може да има продължение по сега. Казах го къде са миньорите. 180, между 180 и 200 футболисти са минали последните 6 години през Левски. Ей, там са миньорите. Ние сме най-потърпевши от цялата тази ситуация в Левски. Това си даваме за този отбор. И не взимаме един лев и никой не сме искали да взимаме да се облагодетелстваме. Ти защо се върна в Левски? Това дали ти взимаш или не взимаш е отделен въпрос. Доста други хора взимат. Ама ти защо се върна в Левски? Имаш треньори, футболисти. Не. И от публиката, ти го знаеш много добре. Да, тези, които охраняват мачовете, взимат пари. Те не ги взимат, те се захарват. Вместо да ги взимат полицията, ги взимат момчето от публиката. Ето казвам, ти го едно към едно. Ние това нещо не го скриеме. От години. И никога няма да го скриеме. Искам да те питам нещо. Имах един разговор с тебе 2009 година, август месец. Да. Помниш ли ти? Не. 2009, как да го помниш? И тогава те питахме... Ти ми каза, че си обиден. На господин... там президента, как се казва. И каза, че ще върнеш Левски само също по имено него. Ти дойде и си ги взе. Айде, как не те е срам? Не ме е срам, защото имаш още тима човек. Вие сте правилни. Вие сте измамници. Ама тима човек ще има. Чакай малко. Какво съм казал, че ще да се... Да, и съм ги взел. Не си ги взел, а ти се върна. И финансовия резултат от клуба беше 2 милиони 200 хиляди. След твоето пребиваване с Левски. Ние още ги плащаме тия пари, разбираш ли? Затова не можем, затова взимаме футболиста с свободен трансфер. Взимаме футболиста с свободен трансфер заради тебе. Аз ти си го казвам. Господ гледа. Пред Господин Владимиров и пред Васко Кадрега. Няма нищо скришно. Ние сме дошли казвам, че остана на Левски не е даден лоск. Това е жив организъм, който трябва да се развива постоянно. Разбираш ли си какво? На кой да удара един шамар? На кой да удара един шамар? На нас ли? Ние с нас сме имали отношения, приятелски и мъжки отношения. Така че не ми обяснявай на кой да удрям шамар и на кой не. Разбираш ли? Това са мъжки взаимоотношения. И най-добре, когато двама мъже си говорят и си ги мерят, да не си го подават жените, разбираш? Да. Защото не е прилично, разбирате ли какво става? Не е прилично, разбирам. Всичко, това, което може би говорите, това е разговор е много важен. Аз това е сериозен и много сериозен в България. Това са структурите, които сме създали ние. И да взуваш и да взуваш. Да, няма да се бъдаме. Това е несериозното, което правиш. И не дете да го правиш този разговор. Няма чест в това нещо. Няма чест в това нещо. Аз сделам моите думи.
Аз стоя за твоите думи. Чакай, ти си го догадал. Аз съм догадал. Аз съм догадал. Ти ще се оправя. За това, което слушам си вас, си вам ответа. Казах се вас. Казах ти го. Аз съм мъж и ще го направя. Ваши хора ми го правя. Кои са тия наши хора, ме? Ваши хора, кои са тия наши хора? Дай да ги видя тия наши хора. Дай да ги видя тия наши хора. Да. Имам семейство, да. Имам едно прекрасно момиченце, което преди години. Преди години, слушай ме, ма. Преди години имах намерение да го записвам в художествена гимнастика при теб. Да, но сега няма да стане. Не искам пари на София. От София съм, да. Аха, той е от София. Сега ми е ясно за какво става въпрос. И от София съм. Къде да съм? Аз казвам, че съм такова нещо. Кое е подписал да стана на преста? Аз съм говоря с него чисто от приятелството. Аз съм човек, който съм държал и съм натискал пет пъти нас го да дойде на след. Не сте ли запечатал си много парещо? Не, аз имам подписал. Без пари сме. Това не ме интересува. Искам като каза господин Сираков заедно с него. Ама защо? Да не плюе по лескарите. Това е скрит. По лескарите. По лескарите. Къде? Кое поеме? На всеки твой 30 000 лева взел твой. Това са лишна на част. Добре, обичнете кой е взел 300 000 лева. Може би Владо ни ще ти взел тия 30 000 лева. Обичнете ги тия, сигурно аз съм взел. И той от София. Аз съм взел. И бутката ли беше? Не, аз съм взел. Това искам да бъде. Аз знам. Аз имам информация къде който какво прави. Не говорете срещу нас, не говорете срещу нас, защото ние сме, не сме били много по-силни, ние сме много по-силни от ДСЕ, ЧЕКЕЦА и ЧЕКЕЦА. Трябва. Аз имам уста, имам уста, там имам уста и разум. Записва се, аз имам уста и разум. Обяснявам нещата си просто. Дете, да ви здраве бъдете. Да си дадат по 10 лева и кой колкото има, имаше хора, които даваха по 40 лева. Задави ли този въпрос, защото всички спортисти, задави ли този въпрос, така никой не е. Аз не е,
Никой не е пускал да знам къде си слябва. Такава тежка форма на Ване Геша да се осъдна лично извадите си плати по камера. Така, някой казва ли, че ще има плащане да ме търси за пари. Това не става. Някой да ти иска пари на тебе. Така, а ти сега ще кажеш ли на всички тези, как съм намерен? Аз си въвнете за 3 месеца, който е той, и за 3 месеца изборите с на това не ти изключение за това.